Професоре, разбрахме за ваша нова песен, която се казва Съзерцание. Защо точно на съзерцанието е посветена? Защото, вижте, все пак хората може би рядко си дават сметка, че ако няма съзерцание, няма как да има творчество, няма как да има преоткриване на духовността. И бих казал, че съзерцанието е подходът, пътят към въображението и най-вече пътят към оценяване на красотата. Както казва един известен индийски аскет, такъв мислител, той казва така: всяко нещо гледано достатъчно дълго време може да ти бъде интересно. Може да ти стане интересно. Виж колко добре го е казал човека, но ние често забравяме това, забързани в нашето ежедневие, подценяваме този момент на пауза, така, което по някой път човек се налага да си подари. Затова аз съм измислил тази песен на базата на това, което съм наблюдавал понякога в моите посещения сред природата. Тя се казва Съзерцание. Нека я чуем. Днес решихме с децата да отидем в планината, да посвирим, да попеем, да похапнем и посмеем, да постигнем съзерцания и купнежи и мечтания. Сред цветя гори зелени ще сме като преродени. Щом паркирахме колата, метнахме одеялата, романтично съществихме ни закуска на тревата. Идват хора в планините и паркират си колите, всеки там, където свари, бърза да се разтовари. След като се наядат, след като се понаспят и по нужда облегчат, бързат да се приберат. Това е припева. Продължавам нататъка. Щом обаче се нагласихме да потънем в съзерцание, почна се около нас нещо като състезание. Кой каквот можа извади, кой каквот можа изяде, никой даже се не сети да изпее два куплета. После всички с децата юрнаха се в гората, ягоди и боровинки, гъбки браха и капинки, после пушиха цигарки, засвистяха кафеварки, барбекюто сач изкара, но отвътре ги прокара. Юрнаха се пак с децата в храсталаци и дерета, облечиха се нещата, пак цигарки и кафета. Припев. Идват хора в планините и паркират си колите, всеки там, където свари, бърза да се разтовари. След като се наядат, след като се понаспят и по нужда облегчат, бързат да се приберат. Продължаваме нататък. Топки, фризби, педербали, табла, шах и сантасе, тук лула се поразпали, там пък къкри наргиле. Ех, живот и състезание явно вече са в едно, и за пусто съзерцание няма никакво желание. Идват хора в планините и паркират си колите, всеки там, където свари, бърза да се разтовари. След като се наядат, след като се понаспят и по нужда облегчат, бързат
бързат да се приберат. Това е песента, която аз бях приготвил. Разбира се, малко импровизирано, но пък от сърце, с чиста душа. Страхотно е, професоре. Благодарим ви. Беше изключително удоволствие да се срещнем отново. Някакви финални думи имате ли към нашите зрители? Послания? Не, нямам финални думи, освен това, което мога да кажа, че за следващото, ако решите да ме посетите следващия път, аз много искам да говоря за нещо, което винаги ме е вълнувало. И това е взаимодействието между модерно и древно. Между древността и съвременния свят. Всички паралели, които свързват тези две понятия. Изключително интересна тема. Отново нямаме търпение. Благодарим на всички зрители на предаването конкретно. Ще се видим отново. Thank you.